Здравейте, прекрасни внучета, как сте? Аз съм Кико, до сега снимахме клип и не се получи, сега снимаме друг. Редактора ми, чак на него му стана скучно, върни ми таблетката. Редактора на възглавницата ми я служи, благодаря, редактора. Днес сме се събрали, прекрасни създания, за да реагираме на TikTok. Ако не знаете, аз имам TikTok, пише се Кико Долна Мюзик. Последвайте ме, прекрасни чеда. Вече може да използвате всичките ми песни като бекъп музика в TikTok. Всичките са качени, така че отидете и направете TikTok-чета, изпратете ми ги и ще реагирам на вашите TikTok. Толкова е в следващото видео. Та, за това сега ще реагираме на най-хитовете тиктокове в TikTok. Много се вълнувам, обичам TikTok и се смея. Така, пускам TikTok, готови сме, в момента ми виждате екрана, бля. Така че пускаме TikTok. Така. Това е adorable. Чао. Какво е това? О, йо! Това е много ефектно. Искам да правя музика сега. Така, минаваме на друг TikTok. Какво е това? Йо, о, това съм аз. Толкова дебел хамстер. Отвътре пак се пръска сърцето ми. Не знам какво ми правиш, но те моля спри. Дори тогава няма да ми мине, но те моля само остави ме. Окей. Ей, няма да видиш? Катче. Този много го харесвам. Влизам в TikTok и искам да видя. О, не. Ей, Кристен. Катче. Лютеница. Това е чили сос. Ей, Кристен. Catch it. Give me a hug. No, you can't. Hold up. All my niggas be kicking me so. Толкова сладко. Не мога, това е толкова кю. I'm just a sexy. I'm just a sexy. Това е толкова добро! Имате един проблем. Fortnite не тръгва до компютъра. Сега ще ви покажа къде си. Това е толкова добро! А не, какво е това? Не ми харесва. Какво? Какво беше това? Машинка, ако някой изголя, пък остава седи отпред, да, червен килим, да се чувстваме най-после е събута. И пише, съжалявам, а не съжалявам, че не е червен килим. Какво е това? Какво е това рибище? Това е акула. Извинявайте, обичаме тази песен. Искам да призова най-красивия човек в този свят! Пингвинчо! Можете да ме последвате в TikTok! Вижте ми всичките TikTok-чета. Последният TikTok е с моята песен. Околко момента дадох ти, нищо не исках от те, защото е силно това, което гали ме ще да кажа. Например, имам ето този TikTok. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have. Може ме последвате, това ме е TikTok-а Кико Долна Мюзик. И като цяло това е днешния клип, внучета. Не забравяйте да цъкнете камбанката, така ще бъдете известявани винаги, когато кача ново видео. Напишете в коментарите, че сте харесали видеото, че сте натиснали камбанката и че сте абонирани за канала ми, за да получите шаут-аут в следващото видео. И така, разгледайте просто всичките ми други видеа, ако ви харесват, може да цъкнете един subscribe и да следите нови неща. Обещавам, че идват по-хубави клипове. И да, това е от мен за днес. Благодарим ви, внучета. Чао!